Хубаво, какво правим сега? Да, шляп за пореден път, айде го почвай. Чисти да коледа. Чисти коледа. Чисти коледа уча. Jesus fucking Christ, няма за коледа. Наистина, за трети път вече почваме, but this time for real. Един път го имахме това и с Варио. Но с Варио беше по-чаровно, защото е самия по себе си изглежда чаровно. Mm-hmm. С тия бастуни, как да започнеш? Е, чапа бастуни сега. Хубави. Къде е Варио сега? Хубави бастуни. Не, кой го викна за коледния? Кой е Варио? Айде, кой е Варио? Варио Калинов. А, Варио Калинов. Варио Калинов. Какъв е то, бе? Кой е то? Не го познавам. Известен български автор. Нямам идея. Добре, аз предлагам все пак да се фиксираме върху първоначалната ни идея, нали, и да си кажем наистина какво ни е направило впечатление в рамките на 2022. И то, нали, както Стоян в четирите пъти, по които почнахме в последните 20 минути, каза, нали, не е нужно да е свързано с кое е най-важното или какво, да имаш някаква аргументация за това нещо, но все пак нещо, което ти е направило впечатление на всеки един от вас, което ви е направило впечатление, нали, това му е вниманието и така нататък. Може да е книга, филм, някаква тема и така нататък. Кой иска да започне ли сега, ще е големия въпрос. На мен ми хареса една книга, между другото, защото аз си живях една лична трансформация през последните няколко години, за която Любо не спира да ме пази, защото вече съм stay at home dad. Аз мислях, че излезеш от... Да, и съм с Sugar Mommy, но прочетах една много яка книга наскоро. Имаше, мисля, че в Economist, като го спомена, имаше разговор по тая тема. Of Boys and Men, се казва. Аз сега като родител на две момчета, като ви е подобно заглавие, съответно скачам. Ричард Трив се казва автора, мисля, че е част от някакъв think tank американски. Тоест, така много хубав поглед върли върху проблема на... Нали, живеем в едно такова време, както ти каза, нали, че уж има някаква предсказуемост, пък всъщност абсолютно никаква такава няма. Нали, нещата много бързо се объркат и се променят. Професионалните такива форкастери. Точно така, професионални форкастери, които явно нищо не разбират, като икономистите. Но, дали, смисъл, как в такива времена на някаква трансформация, естествено в контекста на COVID, на всякакви променящи се социални роли, икономическа трансформация, ако щеш, още какво се случва с мъжете и момчетата, с мъжкия пол. И прави една много хубава ретроспекция на цялото така, движение за еманципацията на жените, нали, успехите, които са постигнати. И те между другото са безспорни. Оказва се, че в днешно време над 40% естествено контекста на щатите, защото човек е американец, над 40% от американските домакинства в момента имат жена като основен бредуинър. И се оказва, че нали, съвременния свят все повечето професии, които нали, спонтанно възникват или са продукт на тази икономическа технологична трансформация, са много по-подходящи за момичета и за жени. Някакси биологичната природа на мъжете, техния вроден темперамент, нали, ако изобщо мога говорим за някаква универсалност, там говорим за статистика, нали, говори за средния мъж. Нали, принципно човек. Нали, казва, сега примерно намалява нали, нуждата от това да се извършва някаква физическа дейност. Нали, нужни са много по-други компетенции, които са по-характерни за жените или нали, жените са в общия случай средно са по-емоционално интелигентни, ако щеш. Жените се интересуват повече от хора, мъжете се интересуват повече от неща. И общо взето, разгръщайки се цялата тая трансформация в икономиката, много мъже започват да изпадат от уравнението, защото просто не могат да се адаптират. И тук не става въпрос само включително и за мъже, които са нали, необразовани, за маргинали, за нали, там, етнически общности, които са изоставени от всички и така нататък. Става въпрос общо взето across the board. Нали, за каквото и да говориш, има проблем с мъжете и най-вече има проблем с момчетата, нали, защото този проблем, генезиса му се намира много по-рано. И реал, голяма част от разговора, който той подема е за това как момчета започват да се провалят в училищната система от много ранна възраст. И как се оказва съвсем неволно, че образователната система е построена така, че тя някакси предполага успех повече на момичетата, отколкото на момчета. Тоест, разбира се, споменавам много различни фактори, един от основните, които е биологичния фактор. Всички знаем, момчетата съзряват малко по-бавно, нали, момичетата, ако щеш влизат по-рано в пубертет. Аз го виждам и в класа на сина ми, между другото. Като ги видиш момичетата и като ги видиш момчетата, разликата имаш чувство, че е 3-4 години. Сега момичетата си говорят някакви неща, пишат си дневници, общуват, обсъждат идеи, момчетата са фъгла и се ритат по тъшаците. В смисъл, тотални маймуни. Нали? И по никакъв начин не мога да се поставиш. Това не е ли било винаги така? Предполагам. Именно, да. Винаги е било така. С тази разлика, че момчетата, излизайки от училище, преди десетилетия, в общия случай от него се очаква, ти ще си бредбърнър на това семейство, ти ще отидеш, работиш там в склада, ще си миньор, ще си пилот, ще си такова, жената е вкъщи и гледа деца. Нали, в момента обаче жената,
тя бидейки еманципирана и вече бидейки активен участник в пазара на труда, тя си иска своето и не само си иска своето, ами много хубаво си го взема. Защото в общия случай жените са по-образовани, по-дисциплинирани, по-емоционално интелигентни, много по-добре подготвени за съвременната икономическа ситуация, в която се намираме в момента. В развитите държави. В развитите държави, естествено. И още този поглед върху нещата беше доста така алтернатива. Не се бях замислил по тая тема и много ми осветли. Тоест ти искаш сериозно, започвайки по този начин записа, не искаш да обявим война на жените, това ли ми кажеш? Не, за не, не. Затова сме в момента, петима мъже, на кръгла маса, това е доста показател. Сериозно. Не, не, всъщност аргументът му е много хубав, защото той не казва, дайте тук, нали, да Ричард Рив се казва, социолог, икономист и прочее. На него аргумента му не е тук, дайте да се върнем към някакви стари социални модели, при които жената се стои вкъщи или мъжът. Той ми да предприем някои много конкретни и сравнително лесни мерки, които могат да направят така, че мъжете да не изпадат по този начин. Най-вече в ранна възраст беше любопитно, ти като учител му да кажеш дали това е интересно, защото имаше преки наблюдения върху децата. Той казва, примерно момчетата трябва да започват училище една година по-късно. Нека, буквално това е жизнено необходимо, защото те шават, разсейват се, не са достатъчно зрели, за да влизат като една кохорта. И те изпадат. И пак казвам, аз го виждам и в собственото ми училище, където сина ми, нали, с радост, нали, мога да отбележа, отличник в класа, но то е в общия случай изключението. В топ 15 от класа имаш 3 момчета. Нали, дъното, нали, най-слабите, имаш 2 момичета. Нали, от най-слабите ученици. Нали, от долната, и те са най-добрите от слабите, най-вероятно. Да. Е, ти го виждаш, значи статистиките също в щатите показват, нали, че 60% вече от магистърските степени са на жени, 60% от бакалавърските степени са. Общо ето 2/3 от успешно завършилите са жени и много голяма част от мъжете всъщност отпадат. Тук мога да ти дам една много интересна статистика, понеже в училище обработвам данните на учениците, които се записват в 8-ми клас за първи път при нас. И там има... Естествено, нищо няма да издаваме тук, никакви лични данни, но там има една статистика, която се казва характеристика на средата, която за всяко едно дете горе-долу трябва да каже от какво семейство е. Тоест, когато постъпват при нас в училище, родителите попълват един формуляр, който предават на учителите, на класните ръководители, и ние ги събираме и в тях се отбелязва майката какво е, то не е каква специалност е завършила, но на какво ниво образование има, както и бащата, и дали работят или не работят, съответно в България или в чужбина. И за първи път миналата година забелязахме нещо много интересно, докато вкарвахме тия данни в компютъра. Вече, слава богу, от този 15 септември това става автоматично. Още в първи клас се записват хлапетата с тази информация и оттам насетне, само ако има промени, родителите подават и ние я променяме, иначе автоматично върви през една нова система. Но това е интересно нещо, което забелязахме, е, че е пълно при нас, в нашата гимназия, с семейства, в които съпругата има по-добро образование, отколкото съпруга. Примерно, пълно е с майката е магистър, бащата е бакалавър, или дори примерно 10 на 15 записахме ученици от, да кажем, 150 във випуска, при които майката е магистър, а бащата е със средно образование, да речем. Не знам, това просто беше такъв един любопитен факт, никога не съм разсъждавал особено много по него, иначе това, че момчетата шават и се разсейват и са шумни и се ритат с тъшаците в ъгъла и така нататък, това наистина не се е променило. Това е просто... Да, той дава и една много интересна рецепта за това как може да се реши този проблем, защото имаме, нали, системно, освен че са недофинансирани, няма и хора, които да работят в тези области. Това е, нали, това е противоположното на STEM. Ако имаме STEM, където са техническите науки, инженерните и прочее, то говори за така наречените хил професии, които са health education нещо си. Няма идея. Не мога да го цитирам точно, но абревиатурата е хил. Да. И той говори за това как е необходимо наистина целенасочено усилие да променим тая култура, при която, нали, мъж да е медицинска сестра и някакъв тотален хорър. Нали, мъжете да бъдат стимулирани. Също както жените едно време все още биват стимулирани по най-различни, чрез публична политика, проекти, нали, разговори, публичен дискурс и така нататък, да бъдат стимулирани да се занимават с инженерни професии и наука. По същия начин да има фокус върху мъжете, които пък да, нали, да се занимават и с това. Тъй като безспорно ще се съгласите, има културна стигма тук. Нали, мъж, който каже, аз искам се занимавам с деца и да работя в детска градина, ти си чао, ще те съсипят в общия случай. Най-вече баща ти, вероятно. Нали, така че, да, в този смисъл, кригата горещо е препоръчвам, защото осветлява един проблем, който остава някакси в бекграунда. Нали, тук покрай мито съвсем справедливи абсолютно каузи. Тук, нали, по никакъв начин, нали, не искам да подлагам на съмнение това, което се случва и колко е важно това, но да не забравяме, че
всъщност има един много друг, много сериозен социален проблем, който също трябва да бъде адресиран. И ще е необходимо много време усилия това да се случи. Да, това между другото доста противоречи на други статистики, които казват, че мъжете винаги са по-високо платени от жените. Нищо, че те може да са по-образовани, по-гъвкави, така, по-подходящи, по-надежни, със сигурност. Нали? Жените са доста по-надежни. А поне така излизат някакви статистики, които може и да са устарели всъщност, но нали, класиката в жанра статистика, кой работи по-добре и на кой може да имаме по-голямо доверие, но пък на кой плащаме повече пари са различни отговори. Mm-hmm. Тоест жените са хора, на които имаме по-голямо доверие, обаче плащаме повече на мъже. Но това, но това също, това също се променя заради типа професии. Търпи промяна и това, да. Да, защото нали, в единия случай миньорите са получавали добра, днес миньори няма. Не, че няма, но разбираш какво ти казвам. Нали, в общия случай жена на mid-management позиция в една корпорация взема повече от колко мъж, който извършва физически труд. При програмистите, да речем, според мен това не се променя. Ама не знам, наистина това е спекулация при мен. Нали. Това е една професия, която е много добре платена, обаче нали, ако трябва да сравним, там има някакви жени все пак. Макар че наистина са малцинство, те получават със сигурност доста по-малко или поне така изглежда статистиките, които са виждали. Ми, така изглежда. Сега фащаш ме така, нали, бели гащи, не мога да извадя статистиките да ги кажа, но има много, много социолози, които работят и политически, нали, за това да се приравнят, нали, тези заплати на жените с мъже. Уравниловката според мен не е смисъл. Мисля, че това не се случва в нали, конкретни компании и сектори, толкова колкото поради факта, че жените отново в общия случай занимават с така речете хил професии, а мъжете са в стем професии. Нали, отново, мъжете обичат неща, жените обичат хора. Една и съща позиция, една и съща област. Получават различни пари. И затова има и даже. Това би следва да е частния случай, това е незаконно. Почти навсякъде. Не случайно в България има един закон за, нали, за равенство между мъже и жената, обаче винаги той се чете като равенство, нали, което иска да дигне жената, така че да стане равна на мъжа. Тоест имаме проблем. Аз не бих казал, че всъщност жената, нали, живеем в някакъв матриархат и жената е взела, нали, така се каже, палката и почва да управлява процесите. Всъщност точно обратното е. Продължава да бъде скрит патриархата, да, ние можем да си позволим мъжете да бъдем доста по нали, подкастъри, да. За разлика от жените ни, които трябва да работят вкъщи, нали, ти имаш две деца, аз имам едно дете, няма да, както и да е, но така и така. Аз имам много деца в училище. Да, ти имаш, но да. Ние сте моите деца. Ето, ще си говорим за ефективния алкоголизъм в някой друг период. Но идеята ми е, че всъщност наистина ние можем да си позволим това. Как да кажа, той е ларш, той е разкош, в който живеем, нали? Хем по-малко образовани, хем по-малко работим, обаче получаваме повече, нали, сме големите майстори. Да, да. Социалният диалог е сега, тук няма нито една жена. Но едновременно с това, нали, две трети от самоубийствата са при мъже, депресивни състояния, болесни състояния, умираме това по-рано. Е, нали, ама това е социалният проблем, това е, който и автор иска да адресира всъщност. Той казва, ето какво се случва. В смисъл, мъжете мрът и са депресирани тежко. И това се отразява. Ама не, то проблем е, че това се отразява на жената. Нали сеш, мисъл, мъж, който не може да намери мястото си в съвременния свят, той е депресиран, ще почне да пие, става ужасен, баща е почва да бие жена си. Мисъл, това трябва да се реши този проблем, защото той решава проблема на всички. Така е. Това пак е нещо, което могат да си позволят мъжете, а не жените. Кое? Това, което разказваш. Да пиете също депресиране? Точно така. Да. Това, според мен, е всъщност социалните структури, мрежи позволяват всъщност това да се случва много по-лесно при мъжете, отколкото при жените. Просто при жените те нямат правото да бъдат в някаква степен, говоря чисто като социални очаквания, нали? като нагласите, нямат право на това, да пияна жена, това е тази жена, или жена, която иска самоуби, тя няма ли деца, отива и ражда и почва да гледаш деца, имаш вкъщи праха за честите, и нататък имаш 1000 задачи, ти ще имам тук, в подкаст да ми обясняваш как се самоубиш, ай, гледай си рал. Тоест за мен има едни врати, които са затворени за жените, поради тази причина те не влизат в тези категории, за които ти говориш. Така си мисля, разбира се, това е върна спекулация, която просто реагирам на това, което ми казваш, но от една страна, действително, мъжките роли вече ги няма. Нали, мъжът е войник. Ако оцелее, тогава става дядо. Нали? Тогава вече не е ясно. Но принцип е войник. Нали? Там някакво да учиш, освен нали, как да вървиш меча, да го въртиш, как да убиеш човека си, да удари и прочее. Нали? Все неща се ритат в ташаците, както ти каза в ъгъла. Нали? Това е. Това са нещата, които сме правили. Нали? Исторически не аз, разбира се. Но така или иначе, слава богу, не съм имал такъв шанс в детството си, нали, да бъда войник. Но съм минал през казарма. И сте, ето хора в ташаците, нали? Да, питали сме се. Това
това е друг въпрос. Но идеята ми е, че наистина ние вече няма къде да се плъгнем, грубо казано, в това, което традиционно се очаква от мъжа. Точно така, да. И ние сега трябва да почнем някакси да сублимираме тази агресия, която по принцип иначе я вкарваме в някакви военни битки, където умираме и се трепем, нали, в някакви много висши неща, като програмиране, да речем, или пък право. Нали, това са и битки в, нали, някакви сцени, които да са батални, метафорите там са много силни и така. Но всъщност в един момент разбираме, че ние не сме за нищо друго, освен да се трепем, нали, поради тази причина по-добре да самоубием, защото някой да отрепем. Примерно е един разказ за това как мъжът вече не може да бъде мъж в класическия вид, нали, който е бил преди. Обаче това не е цялата история. Голямата част от историята, която пропуска този разказ, който ти ми каза, е, че всъщност той има право да отвори тази врата и да почне да пие колко е нещастен. Жената няма тази врата. И ако има, тя е много по-тежка. Аз съм сигурен, що казваш. Що да няма, защото ми хареса този социолог. Що да няма тая врата? Казано. Ми защото ни... Къде си видял, нали, някоя жена да се оплаква? Аз много рядко виждам жени, които се оплакват. Честно ти казвам. Те са... Те могат се оплакват пред други жени. Еми, сигурно. Не пред тебе, не пред тебе. Ти представи се да ескалира по този начин, като му се оплаче някой. Отива и казва, има хай, какъв си проблем. Какъв проблем, бе? Виж тук мъжът се самоубиват. Чакай. Добре, бе, фут-фут-фут, нали, ще си говорим по тази тема. Говорейки между другото за агресия, това е свързано пък с една книга, която аз четох някъде юни, по някое време, на Кен Лио, Картината менеджер. Това е такъв сборник с серия различни фентази, слаж, сай-фай истории. Мисля, много, много интересна такава комбинация. И една от историите беше много приятна. Тя се нарича, примерно, Богът на войната или нещо от този порядък. В смисъл, беше по-дълго заглавие. Примерно беше, нали, различните вкусове, там Богът на войната, нещо от този тип. Мога след това да го линкам. Тук някой чел го е това? Не. Добре, ще трябва да го разкажеш. Съвсем накратко, става дума за 19 век, началото на 19 век, където, нали, тогава строят железниците в щатите, нали, съответно имаш White Desert и съответно малки гърчета, които започват да се появяват нагоре-надолу, които съответно почват да търсят злато, нали, цялата треска за злато и така нататък. Много яко описано. Имаш едно малко гърче с, нали, относително всички се познават и така нататък. И в него пристигат някакви китайци. Те китайците са строили. Точно така. Да. Някакви китайци. И съответно тия някакви китайци отиват и откупват някаква стаечка някъде при някой. Те са пълно там 12 човека, нали, основно мъже, там и момчета и така нататък. И отиват и казват, нали, мога да ти откупа къща. Той каза да. И съответно започват там да правят малки експедиции, да събират злато, да правят неща и така нататък. И през цялата тази история, за да не я преразказвам цялата, показват много интересни културни особености. Първо, начинът, по който, нали, самото гръче възприема китайците. Нали. Те са някакви изроди, те са някакви такива животни. Нали. То въобще, те няма как, нали, да ги причислим като съседи, защото те не са хора. Нали. То това не е окей. Okay. Съответно, разказва и от тяхната страна. Каква е тяхната история? Как подяволите са озвали, нали, в щатите? И съответно, какви са митовете, които те си разказват, като легенди, като истории и така нататък? Точно цялата история за вкусовете, които са пък покрай тяхната храна и как вследствие на тяхната култура, храна, обичаи и така нататък, започват да ангажират хората около себе си. И е много красиво написано, много интересно. В смисъл, очевидно има и мрачни елементи, но е много феноменално добре написано. Включай с елементите на агресия и прочее, защото нали, много мъже на едно място. Нали, не се е случило феноменално положително. Но една от най-яките истории, от кратките истории, които съм чел тая година. И ти е хем един такъв таймпис, хем има нали, елемент на фантастика, така че, нали, да си мислиш, че тук всеки момент ще се случи нещо супер странно и така нататък. Защото, нали, постоянно го заиграват през това нещо. И като цяло много ми хареса. Мен това ми беше... Аз не разбрах, това е история на интеграция или... То е комбинация. То е интеграция, да. Но съответно се минава през всичките фази. Нали? През отричане, агресия... Нали... Да, това го прави интересно, но изненадващо е, че история за интеграция, нали? Защото там какво беше, те за по 5 долара беше глобата, по виж китаят в тия времена. Страшна касатница. Ли? Що се казва Бога на войната? Единият от китайците, който е такъв поред някаква причина, огромен китаец. Огромен, с такова червено лице, неща и така нататък. Генетично, вероятно.
Но със сигурност причина има, нали? Да не му уроки, да. Но му е било уроки, оказа се. Но както и да е, съответно той е този тартора практически на цялата групичка и този е човека, който съответно там се изправя срещу насилници, неща и така нататък. И той разказа също историята за бога на войната. На едно момиченце, което от селото. Не искам да го спойвам цялото нещо, защото би било щупено, защото е доста хубав разказа. Да. И това ми е на мен любимото нещо от тая година. Просто се сетих, като казахте, обичате китайците. Обичате китайците. Ели. Василя, ти, какво мислиш за китайците? Китайците са чудесни. Да не забравяме, че тая година приключихме трилогията на Лио Цзасин. Аз няма да говоря за книга, просто отбелязвам. Кен Лио, между другото, е преводач на английски. Да, така че там имаме много... Там го знам. Там ли го знаеш? Мен Стефан ми е препоръчвал хартия, Стефан Русинов. Хартината менажерия много отдавна и седи в Торид листа, който някой ми препоръча нещо, отива там и след 5 години се сещам, отварям и прочитам. На мен нещо много ми липсваше последните 2 години и това беше хубавото кино. Защото пандемия затворено и така нататък и хубаво кино беше вкъщи, да. Което не е хубаво кино, защото не е кино. Колкото и голям телевизор да си купиш вкъщи, каквото и да направиш, не е кино. И съответно тая година, след като изпуснах Сине Либри, което ми се стори лично на мен не чак толкова интересно, гледах един филм, който беше анимационен филм по разкази на Мураками по една от книгите. Между другото, много хубав филм. Към другите не порових голям интерес. Обявиха програмата на Киномания сега преди един месец и това е може би най-бруталният кинофестивал, който сме имали от много време насам. Сега не мога да кажа дали защото 2 години ни липсваше киното и сега изведнъж избухна, но като цяло подбора беше страхотен. Имаше, примерно, на Луис Бунюел дискретния чар на буржуазията, 50 години от качването му на екран, възможността да отидеш и да гледаш такъв филм на кино. Страхотно. Стари френски филми, някакви по-нови странни филми, които никога иначе не бих отишъл да гледам, ако не бяха част от тази фестивална програма, която знам, че са страхотно подбрани. Всичките заглавия. Топ Гън през това време. Топ Гън беше супер. Имаше едно голямо разочарование. Това беше новия филм на Макдона, поне за мен голямо разочарование. Баншите от Инишарин. Не знам дали някой от вас го гледа. То всъщност имаше една прожекция. И затова беше супер хайп, като обявиха програмата на фестивала. Давай, купуваме си билети веднага. На третия ден нямаше хубави централни билети в зала 1 на НДК. Знаете колко голяма е тази зала. Та си взехме малко встрани билети. Даже трима души на различни редове. Един за друг си взехме билети, защото такива места имаше. Филма много обещаваше. Така на хартия, даже трейлър не бях гледал. Нали? Просто синопсиса, който е началото на 20 век, Ирландия, обаче на остров Инишарин, който не е баш част от, то не е континентална част, но от по-голямата островна част. И там живеят двама приятели измежду другите селяни. Един ден единия просто спира да говори на другия и няма обяснение защо спира да му говори. Никакво обяснение. И филма започва сега как единия, отива да вземе приятеля си в 2 следобед, за да отидат в кръчмата да пият, както правят всеки ден, защото някакво да правят. Смисъл, свършили са работа, там разходили са кравите едно друго и го заварва вкъщи, тропа му по прозореца, он я го поглежда и абсолютно го игнорира. И тук се влиза в едно разследване, защо той ми се сърди, защо не иска да ми говори, какво става и така нататък и така нататък. То горе-долу бързо, ясно става какъв е проблема между тях. И между другото е много интересен проблем, защото ме засяга мен лично, въпреки че филма в крайна сметка беше, не знам, 50-50. Очаквах повече след трите билборда, след В Брюш, нали, такива феноменални филми, които има. Оказва се, че по-възрастният е той, който спира да говори на по-младия, по-възрастният усеща как времето отлита, живота му отива бавно към края си, не че е тръгнал да умира, не че се замисля за това как ще умре, но е станал дядо, определено вече не е войник. И той се занимава с музика, иска да композира музика, с една цигулчица там композира нещо и казва, гледай сега, времето отминава, Паудрик, така се казва другия, Паудрик, времето отминава, съжалявам, просто аз виждам как след нас няма какво да оставим и аз не искам да си губя времето. С тебе като си говоря, било ми е много приятно до вчера, обаче днеска съм си дал сметка, че това е пълна загуба на време, нищо не печеля от това. А имам не много време, искам да направя нещо велико, искам да си композирам тук това нещо. Тая мелодия, която ми е в главата в момента, да измисля как да бъде, защото музиката остава да живее след мен. И така. Трябва да станем и стръгнем една. Това е хубаво грама. Е, това е проблем. Нещо, смислено. И е много интересно, защото този пък той се казва Calm,
Нали, до някъде това е философия, която не бих казал, че ми е съвсем чужда. Аз голяма част от живота си последните 5-6 години отдавам на това да оптимизирам до така степен живота си, че в един момент си давах сметка, че съм оптимизирал и хората, с които говоря. Примерно имам приятели, които са ми дългогодишни приятели, които много ги харесвам, но последните 4 пъти, в които съм се виждал с тях, е било тотална загуба на време. И нали в един момент, в крайна сметка, тя и комуникацията между хората е, не правим го, защото малко или много ни харесва, освен принудителната комуникация. И на мен ми харесва, но същото време, като прекарам 2 часа с този човек, осъзнавам, че съм загубил 2 часа. И си казвам, добре, аз що мисля така, значи може би минусите вече натежават над плюсовете. Вече, ти в какъв филм си се вкарал? Аз ти казвам, много тежък и съм започнал да ги избягвам леко. Защо да е филм? Като ми се обадят, като ми се обадят и ми кажат, аре да се видим, и аз винаги имам нещо, което ми се струва по-приоритетно и по-важно да бъдеш. Не ги лъжа даже. Просто казвам, имам тук нещо да свърша, сори. Не мога, заед съм, не мога. Намалявам го това, защото, примерно, да се прибера вкъщи и да изгледам един филм като тоя, ми се струва много по-ценно, отколкото 2 часа си говоря с тебе. Съжалявам. От друга страна обаче, по-младия в една от сцените, между другото най-хубавата сцена в филма, просто без да спомням, само ще ви кажа какво се случва, се напива много яко в кръчмата, докато Калме в другия край и си говори с други хора, които изглежда намира за по-ценни. Та младия му приятел се напива, отива при него, започва там да го псува нещо, да му обяснява как това не е сериозно и не може. Един ден говориш с някого и на следващия ден вече не говориш с него. Кой нормален човек го прави това? Кво като не си много умен, защото това е проблема. И той си мисли, аз толкова ли съм тъп? И всички казват, да, той е тъп. И той наистина е тъповат образ, както и да го гледаме. Какво като съм тъп? Аз съм добър. И баща ми беше добър, и майка ми беше добра. Лошо ли да се общува с добри хора? Какво? Само с ценни хора ли трябва да общуваме? И сифа му един такъв порой, тръгва си и в този момент Калм казва, тук що стана много по-интересен, отколкото сте бил, нали, когато иде в друг момент. Но вече между тях съществува някакъв конфликт и този конфликт ескалира. Филма е супер мрачен, много по-мрачен от всичко друго на Макдона и няма там, няма абсолютно никаква надежда. Персонажите са, но това звучи като някаква супер реклама. Персонажите са много добре написани, сценария е интересен, фабулата е оригинална и то филм не е изобщо толкова хубав, колкото звучи. Не го гледай! Васко внася дискове с филма и ги продава. Там би казал, гледай. То може да се стане някакви болезнени асоциации. Филма много си заслужа. Аз мисля, че този филм е страхотен, между другото, за воксних или разговор, за интералия разговор, да седнем така да го изгледате и да седнем да си поговорим, дори петимата пак да се съберем. Има много какво да се каже в него, но просто летвата, която трите билборда и в Брюш са поставили като предишни страхотни филми, някакси той не успява да отговори на тях. Обаче най-якото в този фестивал не беше това. Това беше филма, който очаквах, че ще бъде най-готин. Най-якото всъщност беше документален филм за Дейвид Боуи. И това е най-добрият документален филм, музикален документален филм, който съм гледал през живота си. И това е много висока летва. Защото целият филм е изграден само единствено от откъси от интервюта на Дейвид Боуи, песни от концерти и някакви клипове от негови перформанси, нали, за да се запознае човек с това, че той не просто прави музика, ми, нали, бе правил 1500 други неща. Тоя филм беше, като изключвам, че е малко дълъг, все пак да сипна някаква критика и се усеща, че е дълъг. Той не е неприятен, такова, досадно ми е, трябва да си ходя дълъг, но се усеща като да са могли да го съкратят малко. Нали знаете как обикновено, като правят документални филми за музиканти, голямата драма е, че не наблягат достатъчно на музиката и ти разказват някакви истории, които примерно на сценаристи, на режисьора са им стоили интересни от живота на този човек, но ти си, абе дайте малко музика да му се, дайте да чуем, тук аз гледам за Дюк Елингтън, защото искам да чуя Дюк Елингтън, нещо искам да гледам как като малък е бил беден и е ял круасани, примерно по един круасан на мен. Това е според мен идеята на тези филми, в смисъл да ти го представят в друга светлина. Така е. Да го извадят от творчеството му и да ти го поставят като един човек, с който да е по-лесно да се асоциираш. Защото много често хората, на които искрено се възхищаваме като творци на музика или на каквото и да е друго, ние почти ги обожествяваме. Еми, то филм го имаше също нещо, т.е. пак ти разказва някакви истории, но междувременно е пълен с брутална музика. Освен всичко друго. Ага. Истории за музиката му, самата му музика, откъси от концерти. Просто, не знам, аз бях изненадан, първо, за малко да не го гледам филма, признавам си, тук дължа едно извинение на някой, който надявам се, че не е от слушателите на подкаста ни, защото би било много тъжно. Той имаше 3 прожекции общо. Първата прожекция, директно разпродадени билети. Дом на киното пълен. От долу до горе. Втората прожекция, сетих 2 дни преди нея, отворих
целият Lumiere. Нямаше едно свободно място. И си викам, о, край, аз няма да успея да го гледам, кой знае кога ще го дават на това. Много настоявам да го гледам. И отварям да видя за следващата прожекция, която е 3 дни по-късно. Всичко е изкупено, обаче има 3 резервирани места. Аз казвам, окей, резервирано не означава купено. Цъкам на резервацията в Lumiere пак и виждам тази резервация изтича в 12:21, нали, след полунощ изтича, колко часа сега? 11. Еми та вечер ще си легна по-късно. В 12:21 рефрешвам и директно купувам. Да, така. Просто не знам кой човек, който беше направил тази грешка да се надява, че това място ще остане. Аз си казах, то дори не е като от него да го взимам, защото то няма да... Той е по-чурационализирал, обаче. Да си го взема иначе. Но го е съсипал. Има много хиени, които дебнат някой друг. Не съм единствения, който е видял, че е останал от това място, което ще се освободи след един час. Бил най-бързия. По-добре аз да го взема. Бях най-бързия, взех го и си скефих страхотно. Филма е, нали, там, примерно 2 часа и половина, не знам колко е дълъг даже. Накрая дори има страхотна музика, енд кредит, интервюта, изобщо супер. И показва този творец в много човешки светлина. Аз мисля, че едно от най-хубавите неща на Дейвид Боуи, музиката му е превъзходна и така нататък, е Дейвид Боуи като човек. Всеки, който е гледал каквито и да е разговори с него, може да се убеди в това нещо, колко е непринуден, колко е спокоен, истински и да бъде себе си такъв какъвто е. Там има едно интервю, в което сигурно не знам, 70-те години може би, той е облечен с екстравагантните му, не могат да се определят мъжки или женски дрехи. Зиги Стардъст. Не, нещо много по what the fuck. Но горе-долу около този период, може би малко след него все пак. Просто едни такива шарени, странни, лъскави дрехи и така нататък. И водещия на предаването, очевидно типичен представител на водещите 70-те години, нали? Добре, сега, в смисъл, това не са ли някакви женски дрехи? То става много модерно да сте бисексуални. Да, това беше. И това бисексуални дрехи ли са? Но, ами, не знам, това с дрехи, които обичам да нося, просто ги нося, защото изразят мен по някакъв. Добре, бе, ама обувките ти, нали, това бисексуални обувки ли са? И Дейвид Боуи си поглежда към така. Не, това са обувки, обувки, глупчо. Какво означава бисексуални обувки? Просто не е така му... Бисексуални. Унисекс е бисексуални. Няма какво означава. Обувки ли са бисексуални? Не знам, но тогава така му се струва. Те наистина едни такива малко по-особени, по-странни и така. Феноменален беше този фестивал. Имаше стари филми, Трюфо даваха, гледах там Банда Парти. Добре, ти защо държиш да се... Защото още самото начало беше казал, че много ти липсало това да са филмите. Така се каже, масови, нали, или да са в киното. Аз често казвам, в последните години все повече избягвам, даже ако не е дъщеря ми, няма да отида изобщо на кино. Какво ти липсва всъщност от киното, извън къщното кино, домашното кино? Обстановката в киносалона си е... Аз съм голям киноман от дете. В пети клас бягахме след училище. Не от училище, но след училище. Със сигурност е носталгия. 100% е това. Бягахме, аз учих в Стрелбище, там е на 126-то училище на Гоце Делчев и България. По трамвайните релси, ако го няма трамвая за половин час, най-много си до НДК. И долу имаше едно кино мултиплекс, което може сте ходили едно време. Къде минаваше трамвая и всичко се разклащаше. Точно така, но все пак кино на хубаво централно място, удобно, и се смазвахме да гледаме филми. Тогава ходихме всяка седмица на кино. Аз от пети клас съм зарибен киноман, но да гледаш големия екран, голямото звучение, реакцията на... Голям екран, голямо звучение. Така е, ма няма да е толкова голям екран. Няма да е толкова голям екран. Тие юристи. Най-интересното е, че Васко, не знам дали не е вярно, но мисля, че си най-младия от нас. Мисля, че съм най-младия от вас. И с най-много носталгия. Еми... Какво ще правим с тая младеж? А питаш ли за следващите, майде да не отварям тази тема. Абе, хората около тебе, това е много готино. Първият филм, който гледах от киноманията, който се казва... Адът са другите хора. Good luck to you, Лео Гранде. Примерно нещо подобно. Разказва за, между другото, историята е готина. Една възрастна учителка, която мъжът е починал преди 2 години, примерно към 60-тина годишна, никога не е правила нищо интересно в живота си. Включително никога не е правила интересен секс. И тъй като мъжът вече са минали 2 години от смъртта му и тя, така да се каже, го е попрежалила, решава да плати на някакво младо жигуло и да се срещнат в една хотелска стая. И филмът е примерно 4 срещи между тях. Абсолютно такъв whatever, може да ти мине под радара този филм, няма да спечелиш супер много, ако го гледаш и прочее. Обаче, едно приятно изискано чувство за хумор и когато си в
киното и е пълно, и знаеш, че има примерно 200 човека в тая зала, които всички гледат с теб този филм и усещат къде е забавното, което не е малко като за идиоти, нали, масовото кино, което ето тук е момента, в който трябва да се смеете. И като старите ситкоми, дето пускат смещи се хора, за да може да загрееш, че нещо трябва да е смешно, да видиш как хората ги усещат тия смешни моменти, как някой се припознава в нещо, коментира си, забавлява си и така нататък. Е страхотно. Смисъл, споделения опит на това да гледаш филм с много хора, които обаче не са ти приятели, а са непознати хора, прави киното очарователно. И най-якото е, примерно, особено ако ходиш на такива филми, които са най-дея по-хай-клас, нали, с системчен хумор и така нататък, да отидеш с най-така кофа с пукан клип и да седнеш до най-дебелите кинокритици от операция кино. Не, да стоиш и с отвореността, просто да дъвчеш ме така... Ме така правивате ASMR да им правиш. Да, красна вечка. Да, това е проблема с домашното кино вкъщи, защото аз имам хубав сетъп, нали? То се е баш, нали, домашно кино, обаче хлапет трупат пуканки и Мария кой да пищи в другата стая. Между другото, това е някаква форма, според мен, и на еволюционна носталгия, защото в крайна сметка хората по принцип сме свикнали, когато възприемаме истории, да сме заедно в компанията на други хора и не непременно всеки от тях да познаваме. И всъщност, слушайки истории заедно, нали, споделяйки цялото това преживяване, ние понякога опознаваме хората около себе си, без да ги познаваме преди това. И то това е имало много важна такава функция за създаване на задружност, която била жизнено необходима последствие за укрупняването и правенето на едно по-ефективно общество, в което най-малкото ти да спазваш правилата от гледна точка на това да не прецакаш другия и да очакваш същото от човека срещу себе си. И тъй като тогава точно по този начин биват поднасени историите, киното и изобщо всички тия колективни забавления са някаква форма именно на това. Значи, Васко има в някакви атавизми концерти, изпаднал, така ли? Концертите са също нещо такова. Те са една чудовищна блъсканица, ходиш по... Нали, тази романтика с красивия, невероятен концерт, това, което гледаме по музикални клипове, нека не се лъжеме, не е така. Смисъл, пода лепне от разсипана бира, хора се припадат, блъскат се, има агресивни идиоти там и така нататък. Но това не променя цялостното усещане. То даже го подобрява. Даже това е част от, подправката, която прави едно такова колективно преживяване малко по-ценно за теб. По-първично е. Или по-първично, да. Дори по-първично е, между другото, много правилно го казва, защото според мен нещо вътре в съзнанието ни се случва, когато сме заедно. Това е психологията на тълпата, нека го наречем. Нещо различно ти включваш в един друг режим, в който не си съвсем същия, не си съвсем същия човек. И то дори има правени изследвания с неврофизиолози, които разглеждат, например, как се чувства група от хора, когато слушат един разказвач. И интересното, което забелязвате, че има синхронизация на нервната им активност. Синхронизация между мозъци, които са които са съзряли при абсолютно различни условия, мозъци на различни личности, които са различни характери, но те, слушайки заедно... Музика е. Да, това няма значение. Не, някой човек им разказва приказка, чете им. Нали, Васко, примерно, им разказва някои от филмите, които са му направили такова истински емоционално впечатление. Синхронизирахме се преди малко. Да, между другото, ако в този момент някой налупи един член там, компютърна томография да ни гледа, може би би могъл да установи нещо подобно на това, за което говоря сега. И а това да, е има такова, страхотен ефект. Примерно около различни разказвачи, нали, различни истории, обаче пак са в, не са примерно такива по-провокативни или сексуални, или с някакво насилие и така нататък. Ако са еднотипни, като този тип разказ, който направи примерно с Васко, еднакъв резултат ли ще е? Или съответно ще има вариация. В смисъл, идеята са много сходни, много изумително сходни. В смисъл, точно това искам да кажа, че хората са различни, имат различни... Между различните разказвачи ми преди. Защото може да стоят 10 човека, просто да имаме много скучно. И съответно то просто така изглежда мозъка. Това, да, между другото, да, прав си. Тук това, което засягаш, е изкуството на това да разказваш история. Изкуството на разказвачите на история. Едно забравено изкуство, едно отшумяващо изкуство, което е било много по-важно от древността. Те, нали, сега вече се губи. Нали обвиняваха българските политици за това, че не могат да разказват истории. Това е великолепна... Това е най-добрият лидер в момента, кой ще може да разкаже завладяваща, нали, синхронизираща мозъците на господавателите. Абсолютно съм съгласен и през последните години такава личност не сме видяли. Абсолютно прав си. През последните години. Аз никога не си спомням да е съществувал такъв по нашите земи. Разказвач? Да. Иван Вазов.
Примерно... Виден български политик. Той е политик. Да, така е. Да, да, така че имаме разказвача, добре. Илин Пилин, да речем, но остави го дали е политик, но според мен е много добър разказвач. Не, не, безспорно, аз за политици имаме говоря, че не се е срещал. Но съвремен. Не, сега мемето. Отдавна. Мемето е новия разказ. Това са много различни неща, според мен, без смисъл. Тук разказвачество все пак изисква някаква по-дълга форма. Е това, което, нали, Керека обясняваше, нали, то все пак човек, който да може да разкаже история, не просто, нали, да е саундбайт, не просто да е, нали, нещо ангажира. Да, не да е някакъв наратив, който в серия различни къси битове да хване, а да може вследствие на силата на гласа и присъствието си и съответно структурирането на речта си и, нали, езиковите си средства, да може да точно да може и да вкара хората в транс. Е това прави мемето. Дискаш и огромни тълпи, нали, те са виртуални, нали, интернет тълпи, както ги наричаш, на много хубава книга излезе на български език. Нали, това са тълпи, които се образуват точно покрай мемето. И, нали, то се води даже това, че фолклора в постмодерността или постмодерният фолклор е това. Нали, т.е. фолклора винаги разказва разкази в крайна сметка. И мемето е точно този постмодерен, деградирал до своята абсурдна редукция разказ, в който просто виждаш нещо, първично действаш, кликаш следващия, нали? Следващия и въртиш на ТикТок. Нали, така че, между другото, разказа изчезва не случайно, защото... Ми, добре, добре, зависи. Окей, няма значение. Въпросът е, че действително няма разказвачи, защото разказите вече са в различен жанр. И има разказвачи. И това са тирфлуенсерите, за които си говорим с теб. Това са новите разказвачи. Най-успешният подкаст за годината. Пост разказвачи. Те разказват след разказа. Да. Да. Епохата на разказа е приключила. И това тъсим разказвачи, но това според мен си е форма на носталгия. Честно казвам, всъщност моята дъщеря не търси разкази, тя търси видеа. Е, ти окей ли си с това? 16 секунди. Не говоря за дъщеря ти конкретно, говоря изчезването на разказа. Дали ти е окей като... Ами сега, като пораснат, като станат дядото си, могат да поискат някакви разкази, но във всички случаи наистина имаме... Как да кажа, имаме съвсем различен тип хора, млади, и не мога да... Дали съм окей или не, трябва да намеря начин да съм заедно с тези хора. И очевидно това няма да е... разказа, нали, т.е. няма да ги вкарам с разказа. Децата, да, едно време слушаха приказка, сега си гледат телефона, нали. Всъщност може и някой да ги карат на сила да го, някакви приказки да слушат, нали, преди да си легнат, но в момента, в който могат да цъкат бутоните и разбират от, нали, твитове и лайкове, как се казва, един чай от лайкове, нали, в момента, в който могат да го правят, те предпочитат това пред историите. Това трябва да не каже нещо според мен, а не да отидем да им блъскаме в главата разкази, толкова много са важни разкази. Аз продължавам да мисля, че това не е вярно. Мисля, че това са две фундаментално различни неща. Смисъл, начинът, по който употребяваш някакви дигитални неща, дали ще гледаш картинки и прочето, пак може да те ангажира, но не влизаш в същата форма на транс, когато имаш разказвач. И между другото, не го замества. Точно така, и според мен в момента. И според мен в момента е в TikTok. Имаш, нали, много съдържание, което е именно свързано с това, нали, деца да стоят и да гледат разказвачи. Имаш супер много такива, просто тия хора са в, нали, YouTube или са стримери и така нататък. Имаш стримове, които си буквално в това студио, даже правят такива неща, които са с часове и хората искат хората да стоят и да им говорят, защото им харесват гласовете, защото харесват съдържанието, защото им харесват... Това е... Да харесва... О, не! Да харесваш разказа е различно от това да харесваш гласовете. Опитай се да разграничиш тези неща. Разказваш, според мен е комплексно. Подкасти са така. Според мен е комплексно нещо. Според мен е комплексно нещо. То е комбинация от неща. Тоест, ние не слушат вас. Най-ужасният глас на света. Никой няма слуша. Той така. А така, но той е комбинация, нали? То е тази да имаш дар слово, нали, тази да имаш съдържание и прочее. И според мен имаш и в момента такива разказвачи. Това, че примерно аз и ти не слушаме такива разказвачи, не знам, че ги няма. И според мен, Петко, даже би трябвало да има примери. Между другото, аз пък искам малко да... Те са аутлайери, моите. Малко искам да се вклиня и към това, което Стоян разказва за първичността, за разказите, които са сведени до своята първичност, при която те активират някакви първични емоции, задействат някаква първична програма, при която буквално ти изключват кортекса и ти почваш да действаш на някакъв колективна воля, която не е точно твоята. Страхотна книга прочетох тази година. Тя се казва Снежен крак. Даже току-що ромих из телефона нещо, защото искам да си чата. Ще иска да се сетя как се казва. Книгата е някакъв стимпънк от 92-а, ако не се лъжа.
не, позабравен хит е. Snowpiercer ли е това? Да, а не Snowpiercer. Снежен крах се казва. Snow Crash, мисля, че е. Snow Crash. Това не беше ли... Окей. Да, сети се, нали? Да. Е там та тема за меметата и особено вплетена в митологията на древна Месопотамия и древен Вавилон е толкова великолепно развита, че направо след като прочетеш книгата си, си е така. А иначе самата книга по същество... Я пак как си? Самата книга... Да, това е важно в физическия мозък. Не, не, какво ми дава? Самата книга като сценарий, като развитие на действието е на моменти дори леко банална. Мен малко ме дразнат такива книги, при които не много добре е развита концепцията с влизане в алтернативна реалност. Там изпълняваш някакви неща, имаш друга роля, после се връщаш в реалния живот и понякога малко са нагласени нещата там. Но тая книга, такъв огромен интерес... Мемета в Месопотамия имал. Древен във Вавилон. Говорихме за тая книга с Кив, бе. Но е... Помни ли? Много неща сме говорили. Много е яка. Мисля, че страшно много ще ти хареса на теб. Може да я прочетеш. Това е идеята, че не е нещо ново мемето. То не е нещо ново, разбира се. Напротив, точно това е, че един вид човечеството е развило някакви цивилизациите в древността, са имали някакъв по-различен език, при който са можели по-лесно да се докосват до тези първични емоции. Един вид език съставен от такива първични мемета и в последствие, чисто еволюционно, цивилизациите след това са насложили слоеве на комплексност. Нещо като аналог на Вавилонската кула, обаче вместо да я разрушаваме, ние сме я построили такива слоеве от комплексност, които да ни отдалечат от тази първичност, при която човешкият разум е много уязвим. Много, много готино е развито и освен това по страхотен начин се разказват истории за митологията на древен Вавилон и на Месопотамия, които просто искрено да препоръчвам на всички хора. Исках да с друга книга да препоръчам, но просто тази Snow се вържа повече. Нео Пъргисен. Snow Crash. Да. Аз мога да се включа тук, между другото, нещо интересно за разказите, което пък на мен скоро ми направи впечатление. Ние сега с 10-ти клас се учим да пишем есета. И то философски есета, демек, да има разсъждение. Това есето е мъртво, особено на това ниво. Скоро първо есето е тотално мъртво. Да. Е мъртво да живее есето. GTP3, нека да живее. Аз съм влюбен в историите и в разказването и така нататък. Големия ми личен хайлайт за годината е факта, че успях да се здобия с едно страхотно руско, макар издание на 1001 нощи, 8 тома всичките. От първата до 1001 нощ. Тъмън да си припомня малко руския. Толкова съм влюбен в разказването на истории, в четенето на истории, че всъщност напоследък съм тъжен, тъй като читам по-малко художествена литература, отколкото друг тип литература. Ама това е, как да кажа, manageable, така, справям се с него. Та, учим се да пишем есета и аз викам някаква тема, която им е интересна на тях. Иновациите срещу традициите в училището в 21 век. Ето те са ни потребители постоянно, нали, на иновации и хора, които постоянно искат да разкарат някакви традиции. Да видим какво ще напишат по тая тема, какво ще разкажат. И от едно друго започна там хартиени учебници, за какво са ни работи. Стигнахме до въпроса за учебниците, разчепкваме го, обсъждаме го. И аз казвам, добре, каква критика имате към учебниците? И масово, не всички, разбира се, но масово критиката беше: абе, ти учебници, какви сте подробни работи, деца обяснени? Вика, аз имам 3 страници урок по физика, от който една страница е любопитни факти и може би искате да научите, че не знам си какво. Вика, не може ли толкова да го резюмират в тирета просто, най-важната информация? Твитове. Да. Болет тирета. Твитове. Еми, така казаха те. Да, само най-важната информация, за да знам какво всъщност трябва да науча от цялото това нещо. Да знам нещо. Какво трябва да науча, това е проблема. Така, а останалото да го махнат. И аз им казвам, добре бе, ма, вие мислите ли, че някой наистина някога ще се влюби в химия или физика или която и да е наука, ако науката е представена просто като речета, в които има данни. И виждам как, нали, аз това естествено не го казвам така с едно изречение, ами супер много защитавам тази позиция. Учителския глас. Те нагледат, те и така, нали, кимат през цялото време и накрая, еми всъщност по-добре ще е стирета. Так му си помислих, че съм спечелил битката и... Аз знаеш, какво се сетих в мен хайлайта ми от учебниците на Влава за тази година. Влава е четвъртокласник, съответно. Какъв идва, учи по човек. Влава е синът. Да, Влава е синът ми, да. И вика, татаре да ме изпиташ и аз почвам да го изпитвам и казвам там дефиниция на въглероден диоксид.
Дефиниция. Защото това учат. Викам дефиниране. Защото те го имат точно както ти казах, да. В едно каренце е разписано. И това ми изплюва най-чудовищната глупост, която съм чувал ever. Защото аз дори не гледам учебника, Владо директно дословно ми казва, въглеродният диоксид е газ, който затопля времето. Това е. И аз съм в тотален ступор. Нали? Викам, Валквокъв газ, който затопля времето. И отварям съответно учебника да му кажа, виж какви глупости говориш. Тук и вътре пише дословно, че въглеродният диоксид затопля времето. Затопля времето. Затопля времето. И това е тотален парадокс, защото Владо преди този урок, ако го беше попитал какво е въглеродният диоксид, знаеше повече. Знаеше много повече. Нали, знаеше парников ефект, разговори, които са продукт, нали, това, че сме си говорили просто по темата. Изведнъж това бива заместено от въглеродния диоксид. Затопля времето. Това е истината. И аз бях в тотален шок. Искам какво време? Времето е, какво е утре? Има разлика между време и климат. Какво за Бога става тук? Учебник по човек и природа. Ими да. Така, да. Абе, това исках да вметна. Това се случва масовка в учебниците и така нататък. Имаше убедени сега, да не казвам. Имаше убедени, които казаха, да бе, верно, по-интересно е да това интересно. Това са подмазвачите на първите чинове. Не само. Страхотен аналог е това отново с книгата, защото в тази книга, в Снежен крак, точно това се говори, че всъщност културите на разказвачеството са възникнали като форма, защото страшно много аналогии се правят, хай-тек аналогии там, защото нали, е стимпънк и всички сме, нали, компютри ще управляват света и така нататък. Но там идеята беше точно, че тези истории са формата на софтуера, който се инсталира на хардуера, който е самия човек. Хората се раждат като един хардвер, който е неспособен буквално да се оправя с нищо друго, освен първичните неща. И ти чрез тези истории му инсталираш операционната система, в рамките на която той ще функционира до края на живота си. България на три море. Което, ето това с учебниците на Петко е страхотен пример. Нали? Ти всъщност, ако му представиш подобна повърхностна представа за нещо, нали, важно, той как може да очакваш тази система да генерира химици, да кажем? Значи няма време за разказ, според мен. Всичко това е хубаво, ама в момента. Няма време, трябва да се действа. Носталгични очи на Васко. Защото сме в непрекъснати потоци от всякакви неща. А защо трябва само да сме? Само си включи телефона и ма залива 14 потока. Имейл, Фейсбук. Ето ще решение. Ето ви спряхте. Васко, Никола. И това е поток. Чукнахме 8 милиарда скоро. Не помниш ли? Има повече хора от всякога. Защо? Няма и месец. Защото го пишех телефона, затова си забравя. Няма и месец. Значи, разказа изисква време и усилие. А ние нямаме нито време, нито усилие. Защо говориш толкова бавно тогава? Чакаме Нюра директно да си предаваме. Има 50 човека, които имат възможност да се в момента Шадо от екипа ни слуша на 1.5. Шадо, специално за теб го правим това. Много ясно, и аз така слушам. Няма време, защото просто имам много време. И вътре съм вкарал страшно много неща. И няма смисъл да слушам един разказ. Това е ужасно. Цял живот е една операционна система. Аз не съм ненормалник. Тоест, не съм нормалник. Не съм нормалник. Аз съм ненормалник. Тоест, би трябвало да живее няколко живота, даже не един след друг, а едновременно. За да го направя това нещо, не трябва да имам силен разказ. Трябва да имам много парчета, които да ги сглобя. Вече няма разкази. Има лого, такива... как се кажеш това? Ребус. Пъзъл. Пъзъл, ама лого ли беше? Не е лого. Лего. Лего, лего. Просто аз подреждам от различни парчета някакви неща, които аз си желая. Разбираш, ти ми даваш нещо, да ми даваш някой трек. И аз фащам и сглобявам нещо в момент, след което на нищо не прилича в общия случай. Това е проблем. Това е постмодерна епоха вече. Пич, къде отиваш ти разкази? Няма нужда от такива неща. Всички ставаме артисти. Ами не, всички ставаме перформанси, някакви собствени лични, които нали, тук там се сблъскваме с някой инфлуенсър, който силно въздейства върху това да включим 3-4 парчета него и в това, което ние. На ней правим един колаж в рамките на живота си. Тоест няма разкази, има колажи. Ай така да кажа. И поради тая причина няма как да искаме от политиците да бъдат добри разказвачи. Драма, ние 19 век ли сме, извинявайте, или в средата на 20-те. Не, 21 век половината не е минало, ма една четвърт. Значи това е абсурдно да искаме силни разкази днес. Няма. Единственият силен разказ, и аз занимавам с него между другото, ще излезе скоро тая статия в студиите. Е разказ за климата. Единственият
Той даже не е разказ, а е мета-разказ. Единственият разказ, който се опитва да убие, нали, това разпарчетосване на всички малки парченца, с които се опитваме да се обливаме през най-различни потоци. Единственият, който има шанс. Нали, ако не дойдат извънземните, тогава може би той техния разказ ще стане по-интересен. Но извън разказа за климата няма разказвач, няма нищо. Нали, това са пълни приказки, така празни приказки. Нали, не случайно срещаме Vox Machina. Чакай, ти имаш чувството, че ползваш взаимозаменяемо наратив и разказ. Няма смисъл да влизаме в подробности. Разказа е нещо, което е дълго, изисква внимание и иска да се отдадеш, да го преживееш. Това в момента се получава, киното не случайно е убило разказа. Разказа е бил точно това. Идват пет човека, аз това не съм офен изобщо на кино. Но както е, тук да не влизам с твърде много войни, които не мога да бъдат. Да не превръщаме това предане в Ставромахия. It's too late. Какво ставре е? Хората са събирали и са разказвали. Нали? И то даже разкази, които на теб не са ти интересни, обаче трябва да ги слушаш или момент почваш да вярваш. В училище ще е така. Ами да. Без да го усещам. Така, така се случват разказите. Когато мога имаш в един мол да влезеш 15 киносалона и да гледаш 15 филма едновременно и ти си избереш къде. За какви разкази говорим, бе, хора? Няма разкази. Има просто неща, които мога да слушаш, докато мога да излезеш да влезеш другото. Аз чакай да имаш универсални разкази, които не биват разказани с тези индивидуални артистични опити умрът, за интерпретация. Не, вярно, що? Що? Универсалният разказ за любовта, за смъртта, за... Разкажи го. Дай да го. Ели, хората го разказват, затова отиваме да кино. Има различни малки разкази за любовта. Най-различни. Един убил, друг от любов, друг от... Но винаги имаш един мета-разказ, нали? Така, нещо, което го споделя. Как го разпознаваш? Как го разпознаваш тогава? Как Васко като отида там разпознава тази емоция, ако няма мета-разказ? Носталгични е. Не е само това. Не е само това, бе. Защо да се отказваме от разказа? Аз това не разбирам. Трябва да разберем, че го няма разказа. Не, защо? Като толкова силен феномен. Ама няма го само ако решим да го няма. В смисъл, разказа зависи от нас. Ние разказваме тази история, разбираш ли? Ако продължим, ако продължим да разказваме, има разказ. Ако спрем да разказваме, изчезва. Идеалистика. Значи виж колко хора си дълг. Да, той от точка на буржуазията. Той до някъде е прав, защото ние сме спрели да разказваме, сме се само консумираме. И трябва да разберем само защо. Само консумираме в момента. Не, консумираме. Някой трябва да разказва, за да може да го консумираме. Така е, да, да. Никой не разказва. Правят видеа до 4 секунди. Хора, TikTok, което показва младото поколение. Нали? Не случайно се чуе всеки и Facebook и всеки иска да влезе там, да се тиктокизира. Тук всички млади излязаха. Младите, ми да, те никой не са влизали, за съжаление, защото ние се опитваме да разказваме, нали, наистина такива истории. Факт е, че, нали, хората не търсят истории, нямат нужда от това. И тук съм съгласен, че много по-първично им въздейства движение. Имат страшно много силни, нали, такива невропсихолози, които занимават с, нали, този процес. Как всъщност TikTok въздейства? Той е временно, нали, смята се, че изчезне този ефект и така нататък, но факта, че приковава внимание толкова силно в транс, както кажа, значи, ако трябва да сравня разказа с 5 секунди видеа, дали 15 секунди, мога да сравня виното с някакъв силен наркотик. Тая, значи, някой много му обижда да пие вино. Окей. Okay. Обаче, ако искаш да се другираш, има много по-пряк директен начин да влезеш в същия транс, който те вкарва разказа. И сега ние вече не искаме тънкото вино, нали, което, нали, бавно му опиянява разказа, който има цяла вечер да го чакам. Чая малко, тая вечер трябва 10 пъти да се другирам. Нали? Мисло, ми трябва ми 50 видеа искам да видя, не един разказ, един филм. Защо хората не четат книги и гледат? Аз също го правя. Не казвам за хората. Не искам, има книги, които предпочитам да ги видя. Първо на видео, нали, да дойде да им пусна, ако имат екранизация, след това да преценя да ги чета. Mm-hmm. Нали, тоест, все повече искам бърз достъп до това, този транс, който ми дава. И има момента нови формати и медии, които ги предлагат, включително и с новите лидери, инфлуенсъри, нали, които предлагат много по-бърз достъп до тези първични процеси в мене, които иначе разказа отключва. Това съм съгласен. Със сигурност някаква част от мястото, което е било заемено от разказвачи, се иззема естествено от неща, които са много по-. Защото изпълнява тая функция, която на удовлетворение от това да, нали, консумираш различни видове съдържание, естетика и така нататък. Да. Това е естествено, че бива просто, нали, изцяло иззето от социални медии и така нататък. Но това не значи, че не остава място все пак за разказа. Виж, мисъл, има със сигурност и отново, нали, има съдържание, което просто аз и ти не употребяваме в момента. Мисъл, ама което... и не, тук не може да говорим само за съдържание и за това как го консумираш като някакъв мозък в буркан. Ма дори така да говориш според мен. Защото книгата, да речем, тя според мен оцелява, тъй като, нали, самия процес на четене на книга е свързан с някакво, нали, физическо изживяване. Ти седиш на тихо
кротко, приятно ти е, уютно ти е и си потопен в раз. Тук пътя е важен, а не е тая първична реакция, която гониш в крайна сметка като кулминация на въпросния разказ. Не, пътя, докато стигнеш до кулминацията, също е интересен. И това също е доста универсално. Аз не знам, що говориш за всички, сякаш това е... Аз не съм сигурен, че това се случва, между другото, защото и четящи хлапета, нали, и сина ми слуша от 15 часа Винету, нали, което е, нали, което изисква определената температура. Слуша го, да, аудио. Чете Повелителя на мухите. Класически разказвач. Да. В смисъл, той слуша и чете книги едновременно и се наслаждава на процеса и на двете. Мисълта ми е, че това е нещо, което се възпитава като всяко друго нещо в крайна сметка. Нали? Не е масово това да се случва. Не, то се случва масово, но според мен пропорцията с всички други видове медии, той е разговор, който ти го водиш. Ма това е същия разговор, който се е говорил, когато е излезла телевизията, радиото, киното. Винаги се е случвало това. Всеки е казвал, новото поколение е тотално. Философите са разказа е мъртъв. Ама никой не ги слуша. Това е името на новата поредица. Философите са алармисти, нали? Да. Те ще бъдат 60 секундни епизоди, в които е просто разказа е мъртъв, живота няма смисъл. Благодаря ви, че ни слушахте. Аз едно нещо не разбрах. Тук всички обяснихме, нали, има кой какви книги чел. Аз съм чел та някакви кратки разкази. Петко пак там, какво нещо за мъжете, мамата си. Какво извади сега, бе, край. Стоян Ставро, ти какво подяволите чете, бе? Тази значи аз се чуих много около две тема, сега ме провокирахте и ще ви прочете на философия алармисти малко от един такъв, който го споменахме в самото начало. Валя, нали сега това ще е най-голяма щава. Ще е много тегаво. Сега ще видите как ще ме синхронизирам, нали, да видите какво се е случило с разказа. Края на първата страница може да прочетеш също, междуто има... Края на първата ще последя. Нали, това, всъщност да кажа няколко преди това думички. Всички последни неща се казва. Една книга, която взе с 2022, на Валю, Калино, в който с нас и говорим там. Включително, нали, няма секс, тук ще видите, че много други неща ги няма. Него го няма, но все пак. А и него го няма. Това ли го няма? Не знам, стигнал ли си до последната част. Тя е много. Тук трябва да сложим червени точки и така нататък, защото първо, че моята излагация ще е огромна, пък да не говоря на Валя, това ще е огромна. Сега в момента като го прочета. Човек го е написал, той не може да го прочета, ако се притесняваш. Ами, казва се, ми притеснявам, само на дешида. Начало на света, се казва тая. Част, нали, това е, може би, една от малкото книги. Защо ме направи впечатление? Защото тая книга няма, както виждате, параграфи. Няма параграфи. Стрима в consciousness. Да не кажа, че няма и изречения. Да, няма точки. Да. До голяма степен има, но са много малко. Това е много трудно да се чете. Ти буквално си в някакъв транс. Ама точно транс без разказ. Нали, това е така наречено. Точно това, нали, съзнание, което върви. Поток на мисълта. Да, поток на мисълта. Нещо, което замени разказа много отдавна, между другото. Нещо ти литературата му съвременно. Нещо ти се качва на мода. Да, много отдавна. Нали, това е модерно. Нали, да имаш просто... И това е даже, бих казал, че тук не говори Валя, неговото подсъзнание. И то говори, ама... Неговото несъзнание. Ами не знам, нещо страшно говори. Наистина трябва много да внимавам какво точно да ви прочета и след това го коментирам. Защото, нали, батай може да зачерви леко в някои места. Представете си, нали? Ние, за съжаление, имахме един такъв епизод. Колебах се между няколко неща да ви кажа, но тъй като имахме един епизод, който не се случи, беше трансграничната литература. Нали, трансграничната. Това покрай Шенген. Може би, що не? Трансграничната. Трансагресивната. Да, хубаво беше, но за съжаление. Трансагресивната. Добре, да. От 15 минути се каниш да ни прочетеш нещо. Може да не го прочетеш. Може да не го прочетеш. Ама забелязате ли какъв разказвач е той? Той половин час инвестира да нагнетява съспенс. Ако не го прочетеш, само ще утвърдиш края на разказа. То е край на разказа. А не го утвърждавай. Това са последни, всички последни неща. Защо би живял свят без разказ? Не, защо? Не, аз пак, как казвам, не говоря за себе си. Но не искам да се изолирам и някакво гето на разказвачите, тук е много важно. Нали, не сме важни. Вижте децата какво правят. За мен това е ключово, нали, наистина. Нали, това, че те не правят безмислени неща. Обикновено, нали, някой ги подценява и казва, бе, те ще са... Нали, те нещо грешат. Не е така. Не е ясно кой греши. Но тук ще видите един друг начин за разпадане на разказа. И добре, щом тук говори за нощта, студа и така. Някаква форма на отмъщение. Но да, като форма на отмъщение, ще прочета нещо. Трябва сега да изтърпите малко. Говорим за да обявим война на всички войни с Анус.
Казах ви, червена точка. Почвам да чета, книгата е много сериозна и Валю ще ми прости, че го цитирам сега. Но за щастие, сега вижте, ни в клин, ни в ръкав, но да видите как изглежда разказа, нали, през едно такова буквално изтрескаво изкарване на подсъзнанието на Яве по батайски начин. Но за щастие, Амосът е гостоприемен за всички, включително и за висококултурните хора. Широка душа е. Не прави разлика по образование, култура и класова принадлежност. Затова в Амоса всеки може да се прислони и да получи убежище. Не знам от Украина дали ще се съгласат. Стига да го разтрие преди това с дребна плюнчица. В него винаги ще се намери място и за тези хора също, т.е. за всички хора. Висококултурните хора също могат да се настанят в Амоса, също могат да се облажат от неговата теснота, да прихванат от топлотата му. Те също могат да се спасят в Амоса, защото Амосът всъщност е сърцето, въгленът на света. Тук вижте как говори Валя, не мога разпалил да го се. Сърцето на жената. Разбира се, понякога и на мъжа. Амосът е сърцето, паднало на дъното. Няма да продължавам, защото става все по-тежко и пак казвам, тази част може да я цензурирате. Макар малко, част... малко назадничево е. Прочитате, да, да. От всякъде е любовта отзад. Нали. И това е най-последната преграда, чието преодоляване, нали, отиваш в припламъка на утехата. Това не е удоволствие, утеха да преодолееш тази преграда Амоса. Но пак казвам, ще спра, само отварям леко на къде отиват нещата, защото нещата не са толкова философски. Отварям леко. Отварям леко. Е много. Не, книгата, бих казал, че ако човек не я чете с така, познавайки Валю, би могъл много сериозно да се притесни какво всъщност чете. Mm-hmm. И затова съм избрал, може би, най-софт частта от цялото това нещо. Да, със сигурност е така, но идеята ми е каква? Идеята ми е всъщност, че може да видите през разказа и така нататък, ето един разказ, който всичките са такива, между другото, това, което той е писал, нали, в който тотално не мога да разбереш, айде влез в този разказ. Това разказ е за Амос. Какъв е разказа? Къде е наратива? Кой е Амоса и как аз да влезе в този разказ? Какво да направя? Нали, да проникна в Амоса или какво да направя? Нали смисъл? Абсурдна ситуация, в която аз, нали, стоя постмодерно, като учен, нали, включително, нали, като, нали, как се казва, висококултурен, нали, всъщност мога да ме приюти. Ще тоест, бъдеш. Да, не си представям. И това, между другото, е висока литература. Влиза и чете, и продължава, че сега какво? Дай да видя. Да, виж, да, прочети още нещо, ако искаш, но... Където и да отвориш. Но не на глас. Където и да отвориш. Където и да отвориш. Няма значение. И никъде не сме сами, нито в клозета, нито в килера. Навсякъде те са при нас. Знаем, че са и у съседите също така. Живеят и там, и тук. Знаем, да, знаем, че изобщо нямат намерение да си тръгнат. Да, а носите ли? Това е за хемороиди, според мен. Ето за нещо друго. Чак сега да го намеря, но това вече рискувам за... Помните ли си как, нека в началото, нали, си говорихме за момчетата, нали, как нали, така, ранна детска възраст, просто отидат в един ъгъл и се ризат ташаците. Това е горе еквивалента, yep, като станеш след 30. Нали, това е... За ташаците не искаш ли да го разбираш? Когато си бил войник, но не си умрял и все още не си станал дядо. Когато в чистилището на мъжествеността. Супер, супер позиция. Точно, защото си чувство войник и дявол. Хищ не е супер. Давай, стоя. Ай, не знам. Да, ти това вече е опасно. Ти да си подчертал, отбелязал си тук опасните зони. Да. Си носи между другото, имахме с него един епизод за нощта. И това, между другото, е доста тематично. Аз не знам дали тогава той го е бил написал вече, защото той началото на света е свързан с това, че студът е проблем. Т.е. най-големият проблем всъщност това е студа. И идеята, че не случайно за това се приотяваме в топлите неща, мислете си за Ануса, нали, защото, нали, всичко, което носи топлината, е нещо, което ни помага да съществуваме, защото нашата борба е борбата срещу нощта, която винаги е студена, няма такива неща като топли нощи и прочее, нали, много песимистично, няма секс, няма нищо, разбира се, но тук има и любовта, между другото, която обаче е физическата любов и така натък, но студът и ташаците. И това приключвам наистина. Студът е плъзнал навсякъде в човека. Както е известно, студът е в схващането на горните и на долните крайници. И в увисването на човешкия член, т.е. в неговия възкафяв цвят, в това как членът се спаружва и се прибира в себе си, студът е в срама, след като членът се е прибрал. Затова на никаква морава вие няма да се забавлявате и под никакво небе няма да мечтаете, защото прочутата морава, както и прочутото лятно небе, чисто и просто са сковани от студ,
заедно с коване от студ, възкафяв човешки член. Това е студ, който е антиприроден, той внушава срам и много често страх и за това се иска твърде голямо мъжество да лапнеш този възкафяв член, извинявайте. Повечето хора, жени или мъже, просто няма как. Няма чак такова мъжество, затова те отказват да лапнат този член. Отказват дори и леко да го близнат с език, дори да го помиришат и се отвръщават от него. Но тези хора справо се отвръщават от члена в това състояние и не искат да го докоснат даже с ръка. Какво остава да го поемат с уста? Какво остава да му се оставят да го проникне? Затова повече хора трябва да бъдат принуждавани с пари или с думи да лапнат члена и да му се оставят да ги проникне, което си е унижение от всякъде за тези хора. И това беше нашия подкаст за днес. Весела кожа. Да сте живи и здрави. Кой ще последва това? Хубавото стофало. Това е... Дигна мизата пекалево много. Имало едно време. И всички заживяли щастливо. И след това всички заживяли щастливо. Ето това е разказа. Ми това е разказа, да. Това е не разказа. Весела Коледа, приятели. Дания Децо Фокс. Ей, бъде. Не случайно във Vox Nihili си поговорим с вас. Аз имам нужда да се изкъпя. Няма да помогне. Не се притеснявай. Отвътре. Jesus. Радвам се, че познавам Валя. Вземи, прочети книга. Не съм я прочел цялата. И с печина. Аз се радвам. И аз съм до някъде. Оставих я. Прередиха я други. Не, бе, смисъл по Коледа, като човек се е завил с одяло, усипал си е топло какао. Дигнахме продажбите на книгата. Затоплива ануса и почва тогава. Не, не смисъл тогава. До сега само се подаряваше, сега някакви хора ще вземат да си. Така. Такава литература е много рискова да се чека, както всякаква трансгранична, трансгресивна литература. Така че, колкото мога четеш окото на Батай, нали, така и тая книга в някакви части, другия е по-така, но във всички случаи една книга, която няма абзаци, извинявай, какъв е този разказ, нали, това очевидно е провокация към разказа, нали. Да не знаеш къде да спреш, кога да си починеш, нали, нямаш никакъв ритъм, това е, пак казвам, четеше като транс, нали, това е обратното, бих казал, на мема, антимема, не е антиразказ, защото има нещо вътре, ама то е просто усещане. И от тази гледна точка, нали, в момента бих казал, че ние експериментираме с страшно екстравагантни, брутални жанрове. И разказа е толкова демоде и ретро, аз си го харесвам, не казвам, че не го харесвам разказа, не ме разбирайте погрешно. Просто искам да кажа, че разказа но има друг е шеф тотално, вече. Да, тотално е смазан от всякакви експерименти и то успешни. Успешни експерименти за това как да привлечеш потока на съзнанието на читателя или там вече постчитателя някакъв, който по някакъв начин преживява нещо. Така че, нали, това е изцяло преживяване. Дори да не се разбереш какво, нали, Vox Nihili, ние много често използваме такива думи, и особено и Валя като участва, нали, които просто чуеш какво ти казва, в крайна сметка, ама интересно пък звучи. Да. Нали, нищо приказка, обаче пък гори лесно, нали, топли. Така че, нали, това според мен, като тръгнахме от разказите, мисля, че, нали, трябва да си кажем, че хубаво е да разказваме разказа, но и да знаем какво е около разказите днес. Те са много нещата около него. И освен да пожелавам на хората да си така, някой топъл разказ, надявам се, че сме ги стоплили по някакъв начин. Дикенс, Чичо Скруч и проче. И да също така топлина. Валентин Калинов. Нали, традиционни коледни истории. Нали, да. Добре, за семейството. Добре, че беше той да ни осмисли подкаст. Точно така. Да, предлагам никога повече да направим това, което направихме току-що. Абсолютно. И аз, да не го причинявам на това. Нека да си стоим в силосите. Така мисля, че работим най-добре. Искаш ли? Вместо само веднъж на края да го правим два пъти в годината. В средата, примерно, юни края да се съберем и да направим. Това е рекапитулация на първата половина от годината. Ако върви, може да го направим и на четвърт, третинка там, както решим. Би могло. Не, мисля, че един път стига. Особено ако убиваме разказ за всеки път, това ще бъде по една малка смърт за всички нас. Между другата книга, айде да е нещо по-приятно, Бенемин. Другата книга ми е на нощното шкафче, от много време съм я сложил до цветето, ма в едно английско издание. Това сега е ново издание, нали? Сега се я пуснали. Тепо ще я те питам, какво е правило става във вас на нея. Това е ново издание, обаче тя излезе в озарение, беше излязла на български, сега излиза като отделна книжка на критика и комунизъм отново. Но в него произведението на изкуството е върху на техническата възпроизводимост, пък има много любопитни неща, затова
Нали, критиката на Бенемин е насочена срещу киното, обаче има предвид. Така, аз самия човек. И срещу апарата. И това, че всъщност ние повече вече не правим нещо заради другите хора, както и ние сме се събрали в момента. Между другото, това исках да говоря много неща, но да кажем, някой епизод на Vox ще направим за това. Нали, а ние в момента говорим пред тая камера, тук е пред тая. Нали, е, там има друг апарат. 1000 апарати. Той говори за апаратите. Това го говори 36-та година. Тоест преди много-много години, когато тези апарати не са били толкова агресивни, не са били толкова добри. Нали, и той смята, че това променя много актьора. И как се променя актьора, виждаме инфлуенсърите. Нека напомним индианците и разни други племена как са възприемали фотоапарата в началото, когато за първ път са се срещнали с него. Няма душата ли? Какво? Точно така. Душегубен инструмент, да. Така че е много добра книгата. Има много добри книги. Слава Богу, на български излизат много добри. За мен е много важно, между другото, това се превежда тук Ала Стефан Русино също да му кажем. Нали, на него, като наш приятел на подкаст, на всичките ни видове даже. Всъщност на български език е много важно да се водят тези спорове. За мен това е било винаги ключово, защото дори думичките, думичките, които използваме, които винаги са ни разделяли и свързвали, това са български думички, които носят със себе си някакви разкази, също парчета от разкази. Това са нещата, през които ние можем да се срещнем реално. И ако ги нямаме на български език, нали, няма как да може да се срещнем като в тази общност, нали, ако създаваме общности в разговора. И е много важно да има преводач, който нали, няма никакъв проблем да си прочетем. Е, Бенемин на френски ще ми е трудно да го чета, нали, но английски ще го намеря, но на български се заслужава. Както и всичко, което превеждат преводачи на български, което изглежда доста неблагодарен. Какво превеждаш на български? Ще има ли българи след? Това сме говорили също за 50 години. Умирали български език. Да ги поздравим, значи специално. Да живеят преводачите. Да живеят преводачите, да. Това да ни е посланието. През новата година да преведат още много хубави книги. И да им платят хубави хонорари. И мисля, че е време да преведем съответно нашите останали зрители или слушатели. Към края на нашия епизод. Нещо за Любор, финал, някой иска да каже. Дай някакви награди за тия деца стигнали до края, бе. Една студена вода. Е да. Тая книга, Любо ще я подари на първия човек, който напише. И Вано ще разписва гърди. Да, първият човек, който напише, че е стигнал до края на този подкаст. Айде, да сте живи и здрави. Получавате. Да живи и здрави. Четете се с Овен и приятели.